Добър вечер с водещите новини от 12 ноември. Аз съм Ваня Младенова. В навечерието на изборите 2 в 1 президентът Румен Радев с обръщение към нацията. В кратката си реч той призова хората да излязат и да гласуват. А служебният министър Стефан Янев увери, че вотът няма да бъде опорочен. Изборите са възможност за предопределяне на бъдещето. Това заяви президентът в обръщение към нацията. Мнозина не гласуват, защото се страхуват да не бъдат излъгани. Но изборите са тъкмо обратното. Възможност да санкционирате лъжата. Да санкционирате онези, които бъркат в джоба ви, които ограбват бъдещето ви. Да посочите хората, които ще дадат моралният облик на властта. Да зададете посоката, в която искате да се развие България. На изборите гражданинът е арбитърът. Машинният вот няма да бъде манипулиран, категоричен пък беше служебният министър-председател. Цялото това говорене за допълнителни машини, които биват откривани, съхранявани неправилно или с обяснение за какво са тука, които някои хора смятат, че не са достатъчно съдържателни и точни, е по-скоро някакъв вид спекулация, чиято цел е именно в предизборна обстановка да демотивира гражданите да гласуват. А целта на спецакциите в последните дни била да се намали до минимум купеният и корпоративният вод. Действията на вътрешният министър Янев коментира така. Неговото говорене за някои хора може да бъде прекалено остро, прекалено откровено или да бъде определено като говорене с компромати. Дали това е така или не така, нека да оценяват хората. Според служебният премиер, за влошената икономическа среда и тежката демографска криза е виновна корупцията. И разкри, че за 6 месеца на управление почти всички министерства са подали сигнали за нередности към прокуратурата. Само в едно министерство има над 60 такива сигнала, изпратени към прокуратурата. От работата на разследващите органи, от работата на съдебната система, зависи кога и как ще има и какъв тип осъдени, дали ще бъдат политици или не политици. Стефан Янев заяви, че е готов да остане в политиката и след тези избори. В ранния следобед камионите с машините за гласуване тръгнаха из страната. МВР ще охранява общо 309 лъча, а по думите на вътрешния министър, машините са под охрана и никой няма достъп до тях. Предстоящите избори отново станаха повод за взаимни обвинения между настоящите и бившите управляващи. Обратното броене за изборите започна с взаимни обвинения в търговия с вод. Криминална активност на главно две политически партии у нас. Това са ГЕРБ и Движението за права и свободи. Така искат да заемат властови позиции някои наши политици. Чрез извършването на престъпления. Най-големите купувачи на гласове в момента се намират от служебния кабинет. Един от тях е Бойко Рашков, който раздава по 650 лева бонуси преди изборите на служителите на МВР. Госпожа Комитова, като раздава гъш и дроб, италианско вино и не знам какво още в кошници на служителите на своето министерство. Темата за машините за гласуване и днес стана повод за нападки. Не сме констатирали сериозни нарушения в хода на изборния процес. Не знам защо се вся тази паника от една политическа партия, която се казва ГЕРБ. Може би като отговор на разкритията, които направихме тук във връзка с строителството на автомагистрала Хемус. Да се публикуват имената на всички лица, които са имали достъп до складовете, където съхраняват машините, които ще участват в изборния процес. Вътрешният министър посочи схемата, по която се осигуряват средствата. Това става с асфалтовата сага в България. Не само, разбира се, свързана с автомагистрала Хемус, а и с други подобни обекти, кражбата на века. И припомни казуса с авансово раздадените милиони за озеленяване на бъдещи участъци от автомагистрала Хемус, за които обяснение трябва да даде бившият директор на автомагистрали Стоян Беличев. Без търг, без поръчка, без избор на субект, който да поеме такъв ангажимент, а с директно договаряне, подписване на договора,
между господин Беличев и ръководството на фирмата Българцвет Танев, която е бургаска, поне до толкова, доколкото документите е видно това. Доколкото ми е известно, господин Беличев вече не е в България. Не съм в България. Миналата седмица напуснах страната, в Гърция съм, напълно на семейна почивка. Аз не се крия, аз не съм избягал. Авансите за ландшафтното оформление са дадени именно и точно заради това, защото се следва този линейен график, да могат да бъдат готови, когато магистралната дойде етапа, те да бъдат пресадени и оформени по трасето. След прибирането си у нас, бивши директор на автомагистрали заяви, че има готовност да отговори на всички въпроси на службите. И към случаите на коронавирус за последното денонощие. 3207 са положителните проби от направени над 32 800 теста. Приетите в лечебни заведения само за 24 часа са 780 души, а излекуваните са над 3900. Починали са още 196 от диагностицираните с коронавирусна инфекция. Това показват данни от Националната информационна система. На този фон, според здравните власти, резултатът от въведените мерки вече се вижда и затова за сега не се налага локдаун. Според здравните власти, въведените мерки дават резултат. От две седмици в по-голямата част от страната и общо средно за страната започна да спада темпа на нарастване на заболелите, броя на хоспитализираните хора в България. Вижда се, че тук също започва да се намалява. Намаляващия натиск е добър знак и за здравната система. Има достатъчно легла. Увеличил се и броят на тестовете, което от своя страна води до навременно диагностициране на болните и тяхното карантиниране. За това е помогнал най-вече въведеният зелен сертификат. Зеления сертификат в много голяма степен също така активизира и имунизациите в България. В България вече се използва лечение с моноклонални антитела. До 2-3 седмици в страната ще бъде доставен такъв медикамент и от друга фирма. Те се прилагат интравенозно на пациента и по този начин се обхващат пациентите, които са с лекато средно тежка форма на коронавирусна инфекция и не са хоспитализирани в лечебно заведение. Следващият месец се очаква страната ни да получи противовирусни таблетки за домашно лечение на вируса. То ще е за хора над 12 годишна възраст с придружаващи заболявания. Те ще бъдат с 5-дневен курс на лечение, 2 пъти на ден се приемат. С тях ще бъдат обхванати пациентите, които са с лека форма на коронавирусна инфекция, като те ще бъдат предписвани на пациенти до 5-я ден от позитивния тест за коронавирусна инфекция. Обсъждаме в момента на експертно и чисто медицинско ниво какъв точно ще бъде пътя на пациента и как ще бъде получаван той. А освен ремдесивир, който се използва от миналата година за болнично лечение на пациенти в тежко състояние, скоро в болниците ще има и на разположение нов вид лекарствен продукт. Големите ученици също ще могат да се върнат в клас, когато Министерството на образованието реши и има достатъчно тестове и за тях. Към момента се работи по доставянето на още тестове. Това коментира днес министърът на здравеопазването. Шестокласничката Кристина Иванова учи онлайн от около месец. Казва, че ѝ е по-трудно и училището много ѝ липсва. Все пак обаче, ако я задължат да се тества, предпочита да си остане вкъщи. Със сигурност не. Аз не обичам нито да плюя, нито да правя тестове. Малко се притеснявам. Сблизалка може, но според мен няма нужда от това, защото губим време от целия ден и да, няма смисъл. Не искам да ставам опитно зайче, така да го кажем. Като родител, Светлана казва, че предпочита дъщеря и да учи присъствено, но ако вариантът да се върне в класе с тест, няма да се съгласи. Това е стрес за децата, напрежение преди училище, ще изляза ли положителен, ще бъда ли отрицателен, както ще ти кажат на мама и тати, мама и тати са на работа. Това е наистина едно допълнително притеснение за децата. Ако излезе положително, отиваш да си го вземеш, ще не си на работа, минава ти под карантина, 2 седмици си вкъщи. За връщане на учениците от 5 до 8 клас с щадящи тестове днес заговориха и премиерът Стефан Янев и здравният министър. Според
издадената заповед, това трябва да могат да се върнат и големите ученици на училище. Кога това ще стане, ще прецени министъра на образованието и Министерството на образованието. Те отговарят за организацията на учебния процес. Ние продължаваме в момента процедури да осигурим достатъчно тестване, за да могат да се тестват децата, които се връщат на училище. Ако това се случи, се очаква отново да има разделение и част от големите ученици да останат да учат от вкъщи. Един задържан при акция за купен вод в сливенския квартал Кумлука. Днешната акция е с цел противодействие на търговията с вод. Проверяват се магазини и обекти, за които има данни и сигнали за лихварски дейности. В резултат на полицейските действия за последните два дни са образувани три досъдебни производства за купуване на гласове. Има и повдигнато обвинение. С полицейска мярка са задържани двама души. Подобни акции за търговия с вод се провеждат в цялата страна. В племенското село Буковлък бяха задържани шестима души. За политика не ни разбираме от политика. На нас политика не ни интересува. А колко говорите, чули сте, че се продава? Не съм чула нищо, не ме интересува за политиката. Нямам никаква представа, нямам какво се случва с политиката. Ние се занимаваме с тези глупости. А не сте ли чули колко върви един глас? Нищо не съм чула, не знам. Не сме чули в нашата махла тези работи. Партиите пари не дават ли? Еми може да дават, ама тя ги крият тези, които ги взимат. Група от 19 мигранти е открита тази нощ в Шумен. Малко след 2:30 часа след полунощ в дежурната част на ОДМВР Шумен е прият сигнал от гражданин, който забелязал, че до фирма на булевард Ришки проход до изхода на града вървят група мъже. На място веднага са насочени полицейски екипи. Задържани са 19 души, определящи се като мигранти без документи за самоличност. Това е втора група мигранти, заловена в града за 24 часа, като вчера сутринта пак на същото място бяха задържани 13 чужденци. Проходът на републиката е отворен за движение след ремонт. По ремонтираните близо 22 км от участъка Килифарево предела в област Велико Търново, движението е възстановено за всички моторни превозни средства. Със завършване на строителните работи се повишава безопасността на движение през предстоящия зимен сезон, тъй като трасето е основна пътна връзка за интензивния тежкотоварен трафик между Северна и Южна България. 22-километровата отсечка е с възстановена асфалтова настилка, подобрено отводнение, направена е нова хоризонтална маркировка и са монтирани мантинели. Стойността на ремонтните дейности е над 2 милиона лева с ДДС. Започна приемът на заявления за новата помощ от 300 лева за хора и семейства от уязвими групи за отопление заради поскъпването на горивата. Средствата ще се изплатят еднократно през декември месец. Хората обаче все още не са наясно с условията. Тинка Танасова живее сама. Казва, че е с малка пенсия и има нужда от помощи. 300 лева. Толкова вземам. Другото, което е... Имам ТЕЛК. Заболяване имам. И не ми е лесно. Лекарства доста вземам. Отоплявам се с твърдо гориво, дърва и въглища. Не мога друга да си позволя ток. Тинка не получава помощ за отопление, тъй като надвишава определената граница за доходи. Разбрала е за новата помощ, но не знае как да кандидатства. Ме чуха, но не можах много добре да разбера какво е положението и мислех да ходя в социалното, за да ми обяснят дали имам и аз право да получавам такава помощ. В дирекциите социално подпомагане вече приемат заявления за еднократната енергийна помощ от 300 лева. Критерият е доходът на лицата и семействата за 6 месеца назад от април до септември. Водещите критерии са средномесечния доход на семейството, диференцирания доход за отопление, да не надхвърля 30 лева над диференцирания доход за отопление. Задължителната 6-месечна регистрация, постановлението дава възможност да е
да не 6 месеца, е по-малко, но важно условие в момента на кандидатстването тази регистрация да е поддържана. Документите за кандидатстване за помощта се приемат до 23 ноември. Освен на място, може да се кандидатства и онлайн. Една голяма група лица, които са получили отказ за отопление за следващият отоплителен сезон, ще бъдат преразгледани служебно и през месец декември помощта ще бъде изплатена на всички. Много пенсионери, въпреки невисоките си пенсии, също надвишават критериите и не успяват да се класират за никоя помощ. 50 години трудов стаж, моята пенсия е 351 лев, на мъжа ми 122 и получавам 473 лева. Така че не влизам никъде, ако може да се живее 400 и толкова лева. За допълнителната помощ служебният кабинет отпусна 15 милиона лева. Очаква се с нея да бъдат подкрепени около 50 000 семейства в затруднено положение през предстоящия зимен сезон. Европейската комисия ще предяви иск пред съда на Европейския съюз срещу България за неспазване на задължението по директивата за местообитанията. Комисията е изпратила официално уведомително писмо през 2019 година. Според комисията, усилията на българските власти са незадоволителни и недостатъчни. България все още не е определила 194 от общо 229 територии от значение за Съюза до края на задължителния срок. Също така не изпълнява изискването за да установи природозащитни цели и мерки за опазване на всяка територия. Тези изисквания са от ключово значение за опазването на биологичното разнообразие в Европейският съюз. Това допълва още комисията. Губернаторът на Горна Австрия Томас Щелцер обяви пета степен на кризисния план в сила от 15 ноември. Страната върна правилото, според което право да ходят на работа имат само хора, които са вакцинирани, прекарали са заболяването или представят отрицателен тест за коронавирус. На 8 ноември влязоха в сила нови правила, забраняващи на невакцинирани хора, които не са преболедували вируса, да посещават ресторанти, хотели, фризьорски салони и големи обществени събития. В близките дни ще се въведе и вечерен час, добави канцлерът Александър Щаленберг. Той определи нивото на вакцинацията в страната като срамно ниско, което е 65% от населението. И отново у нас. Млади актьори, които са се дипломирали съвсем наскоро в столицата, от няколко месеца са част от трупата на Музикално-драматичния театър в Велико Търново. Някои от тях вече са се снимали в хитови сериали, макар и в епизодични роли. В момента усилено репетират в две пиеси. 24-годишният Кирил Милушев вече се е снимал в сериалите «Столичани в повече», «Дяволското гърло» и в наградения филм в Кан «Жените също плачат». През май печели кастинг и вече е част от състава на Музикално-драматичния театър във Велико Търново. Участва в два спектакъла от афиша му. В момента първият спектакъл, с който ми беше и дебюта, беше на Исток от рая, режисьор Бойко Илиев, която е леко драма, така го се изразя. Сега правим с Невена Митева «Ние не сме от тях» по текстове на Чудомир, което е комедия. Талантлива възпитаничка на професор Пламен Марков в Националната академия за театрално и филмово изкуство също е от най-младите попълнения в трупата. В момента съм Стана от разказите на Чудомир и това са типично български разкази и просто Стана е клюкарка. Лично женски клюкарски, тя харесва един мъж, който участва в пиеста, постоянно го гони, той бяга от нея и тя трябва да го получи по някакъв начин. Червата му изкарали! Тичай! Хора, тичайте, бе! Да, като заклаха! Да, Едва 23-годишен Боян Фърцов също репетира в два спектакла в Търновския театър. Казва, че най-важното за актьора е да е екипен. Да, това да е рефлективен е най-важното и това да може да партнира. Да може да разбира какво му казва режисьора. Веднага да го прилага на сцената и заедно с това да може да помага на колегите си, когато е на сцената. Младите актьори споделят, че от малки са вдъхновени от магията на театъра и са избрали сцената за своя професионален път.
Ами за мен е една връзка между публиката и актьорите на сцената и едно отдаване и приемане и от двете страни. Всеки, кой започва да занимава с изкуство, за мен е магия. И си казах, това искам да правя, да съм в театър. Бомшка, как си иде? Добре, че не сме клюкарки. Как щехме да го раздасим на то сламби? Ама коли време стана? Ще тръгнат към гробищата, той още не е отворен. След успеха, който жена е пиесата на Исток от рая, тримата с ентусиазъм се готвят за премиерния спектакъл «Ние не сме от тях». Още интересни новини от Уебзона с Николета Атаносова. Здравейте, отлетя още една седмица, даже не я усети. Днес е петък, а вие гледате Уебзона. Място за интересни и любопитни новини. Място за отпускане и релакс. Започваме с новина от Мексико Сити. Мексико Сити влезе в рекордите на Гинес като най-свързания град в света. Мексико, столицата на страна с 128 милиона жители, е най-свързания град в света по брой на обществени и безплатни точки за достъп до Wi-Fi. Сертификатът беше връчен официално на кметицата Клаудия Шейнбаум, която според много анализатори през 2024 година може да стане първата жена президент в историята на страната. Признанието от Гинес е награда за политиката за право на интернет за всеки, според кметицата. Продължаваме с информация за популярна група сред много поколения. Нечувана досега песен с участието на двама от Beatles направи световна премиера, след като беше преоткрита на таван в Бирмингам. Парчето беше изсвирено пред 100 души в музея на групата в Ливърпул. Песента е написана през 1968 година. След като парчето беше изсвирено, хората са останали очудени, защото никой не вярвал, че то е толкова старо, на цели 53 години. Ентусиаст подобри световен рекорд по стоене на балон. Опитът бил с благотворителна цел. Французин стоя върху балон с горещ въздух по време на полет. 28-годишният мъж участваше в предизвикателството по време на годишно събитие с цел набиране на средства за лечение на рядко неврологично мускулно заболяване. Той беше издигнат на 3638 метра височина, която съвпадаше с номера на горещата телефонна линия на събитието. Предишният му световен рекорд беше поставен миналата година, когато той балансираше на 1200 метра височина над морско равнище. Завършваме седмицата, както я започнах, с коледна еуфория. Елхата, която ще украси емблематичния Рокфелер център, потегли към Ню Йорк. Тази година се забелязва засилен интерес към естествените елхи в САЩ. Причината е, че американците се обръщат към природата и предпочитат по-скъпите, но естествени елхи. За първи път в историята на тази традиция коледното дърво е толкова близо – от съседния щат Мериланд. Десетки жители на градчето Елктън се събраха, за да снимат раздялата с красивото дърво. 25-метровия норвежки смърч ще бъде украсен с 50 000 LED лампички. Така се разделяме тази седмица. Останете с програмата на TVN. До скоро! Такива бяха по-важните теми от деня. Бъдете с нас и в изборния ден с емисиите ни на живо от 12:30, 18:30 и 21:30 часа. Спокойна вечер!